шибаната време. Здравейте, господине! Здравейте, госпожа. Кой желаете? Искам да ви предложа да участвате в една кауза за защита на животните. Следователно ми трябват вашите трите имена и вашия телефонен номер. Моите имена са добре. Телефон, ама жалост, че нямам телефон, госпожа, ама Исмата има телефон, ще изпратя него, той ще ви го докара тук. Добре, лек ден, госпожа. Дай. Добър ден, господа. Здравейте! Искам да ви предложа да участвате в една кауза за защита на животните. Следователно трябва трите имена и вашия телефонен номер. Исмаил Ахмедов. Исмаилов. Добре, следователно вашия телефонен номер Аз нямам телефон. Имам улица. улица, окей, но обаче следователно трябва вашия телефонен номер, за да мога да ви намеря и да ви кажа за тази кауза кога и къде ще се случи. Телефон нямам. Кажи, казваш. Айци, Марина, ама чакай да пием и да се бъркаме към. Добре, значи искам да разбера, че няма да участва в този кауза, така? За жалост. Иначе ще е готино да участвате за защита на животните.